Да видим какви функционалности и удобства има дигиталната платформа Edenred+. Започваме от началния екран. Вляво ще видиш всички нужни менюта за управлението на услугата. Вече създадохме с теб нова поръчка в предното видео. Дай да видим какво предлагат и другите менюта. В меню "Последни поръчки" може да видиш историята на поръчките си, техния статус, както и клиентските протоколи, проформа фактурите и стандартните фактури. В меню "Служители" може да редактираш информацията на вече добавените служители. В меню "Фактури" може да намериш всички издадени фактури досега. А в управление на потребителите можеш да даваш различно ниво на достъп и права на други колеги до клиентския ви профил към Edenred. Ако пък ти изскочат въпроси или имаш нужда от помощ, горе вдясно ще видиш бутон "Помощ". Чрез него можеш да се свържеш директно с екипа на Edenred или пък да се справиш самостоятелно благодарение на полезните статии с информация в секцията с често задавани въпроси. Влез в платформата и се убеди в удобствата, които ти предлага Edenred+.